Здравейте! Аз съм Анелия Мъглева от Ножици и за първи път днес ви посрещам в моя нов домашен офис, който за щастие получих след като се преместихме. Както знаете, ако сте гледали предните две видеа, вече имаме Facebook група в Ножици, която се казва Ножици онлайн бизнес клуб и там си говорим различни неща за бизнеса. Там аз помагам доколкото мога на хората, които имат нужда от моята помощ. И докато си говорихме в групата, изникна един проблем, за който реших да заснема видео и да кажа как могат да се случат нещата, защото вероятно и вие имате същия проблем, ако се занимавате с онлайн бизнес или смятате да го правите. И така, един от проблемите, който възникна вследствие на предното видео, за което ще сложа линк отдолу, ако не сте го гледали, е как да открием най-големия проблем на нашите потенциални клиенти. Всъщност, аз съм казвала и друг път, че хората никога няма да купят продукта ти заради самия продукт. Те го купуват заради ползата, която ще вземат. Например, аз имам чаша вода. Аз не съм си купила минералната вода, защото държа да имам минерална вода вкъщи. Аз искам да си отоля жажда. Проблема ми е, че по някое време ще ожеднея и имам нужда от този продукт, за да си отоля жажда. Тоест, всеки продукт, който се продава на пазара, по някакъв начин решава някакъв проблем на хората. И ако искате да спечелите максимално много от вашия продукт, трябва да разберете какъв проблем на хората решава той и защо те биха дали пари, за да го имат. Затова в това видео ще разгледам три основни стъпки, които могат да ти помогнат да намериш кой е най-големия проблем на твоята таргет група. Започвам с стъпка 1, която е първо трябва да откриеш която е твоята таргет група. Възможно е да имаш по-широка група от хора, ако е твърде широка, разбия на сегменти. Например, ако твоята таргет група са жени между 20 и 50 години, разбия на сегменти на трите десетилетия, които са вътре в тези години, защото комуникацията с всеки отделен сегмент ще е различна и съответно те имат много различни проблеми. Например, крема за лице на 20-годишната жена помага по един начин, на 30-годишната решава друг проблем, на 40-годишната съвсем различен. Затова първо определи коя е твоята таргет група, колко сегмента има в нея и след това е време да се задълбаем в проблема на хората. Въпрос, който трябва да си зададеш, когато тръгнеш да мислиш за проблема, е защо хората биха купили твоя продукт изобщо. За какво има? Защо биха си разменили трудно изкараните пари, за да си купят твоя продукт? Защо? Какво е вътрешното нещо, което ги подтика. Например, ако продаваш онлайн обучение, хората никога няма да си купят обучението заради 10 диска, които можеш да им дадеш, или страхотните електронни книги, които си направил, или страхотните файлове. Ако е обучение за онлайн бизнес, хората ще си го купят не заради тези физически или виртуално физически неща, а защото това обучение ще им даде някакви знания, които ще им помогнат да изкарат пари. И дори парите не са главната цел на това обучение. Главната цел на тези хора да си купят това обучение е да постигнат свобода. Тоест, техният проблем в момента е, че не се чувстват свободни. Трябва да ходят от 9 до 5 на работа. Трябва да се съобразяват с някакви външни фактори. Те искат да придобият нови умения, за да спечелят пари, а парите да им купят свобода. Например, аз вчера отидох на маникюр. Ще си кажете най-вероятно, да, аз съм жена, нормално е да ходя на маникюр. Да, ама не. На мен въобще не ми дреме за моите ногти. Освен факта, че външният ми вид продава в много случаи. И когато отида на среща, което ми се случва всяка седмица, аз не мога да си позволя да имам грозно изглеждащи ногти или ръце, защото аз си подавам ръката да се здрави съм с моя събеседник и ръката ми, начинът по който тя изглежда, е първото впечатление, което му създавам. Съответно, ние говорим, използвайки ръцете си. Постоянно ми се виждат ногти. Тоест, аз отивам и си плащам за маникюр. Не заради желанието ми да имам цветни ногти, а защото тези цветни ногти, всъщност не цветни, тези добре поддържани ногти, добре изглеждащи, ще ми помогнат да сключа сделка. Освен това, аз инвестирам 2 часа в това някой да ми ги направи, и 3 седмици не се грижа за тях, т.е. спестявам време. В случая аз имам 2 проблема. Мразя да се лакирам и нямам време да го правя.
Тоест, предпочитам веднъж на 3 седмици да инвестирам 2 часа време и някаква сума пари, да отида някой друг да ми свърши тази работа и аз да съм си решила проблема. Та, дори нещо елементарно като маникюра се прави, защото нещо друго стои отзад. И последния въпрос е как твой продукт ще направи живота на потребителя по-лесен, живота на потенциалния ти клиент по-лесен. Ако се върна към моя маникюр, аз съм отишла, инвестирала съм 2 часа, инвестирала съм някакви пари, как ще направи живота ми по-лесен, ами аз няма да се лакирвам на всеки 2 дни и ще имам перфектни нокти. Тоест, преди да тръгна за среща, няма да бързам да си лакирам ногтите, защото нещо се е случило. А аз го имам това нещо, т.е. от мозъка ми автоматично се изключва някакъв елемент, който трябва да се грижи за нещо толкова второ, трето, четвърто степено, като маникюра ми. Съответно, ако да кажем, искаш да си купиш нов матрак, ти търсиш нов матрак, защото старият ти или се е издънил, или не ти е комфортно да спиш на него и те боли гърба, или има някаква друга причина. Как ще направи живота ти по-лесен? Ами давайки ти комфортен сън, той ще накара тялото ти да си почине и оттам нататък всяко друго действие през деня ще е много по-лесно, по-бързо, с повече удоволствие. Няма да има болка. Така че, когато мислиш за това какъв проблем на твоята таргет група решаваш благодарение на продукта, който имаш, помисли как хората биха го използвали, защо биха дали пари за него, и как твоя продукт ще направи живота им по-лесен. Когато стигнеш до отговорите на тези три въпроса, пиши между другото, препоръчвам да ги пишеш, да разсъждаваш на лист, защото много мисли ти минават през главата, но само тези, които записваш, остават. Съответно, когато опознаеш потенциалния си клиент, когато разбереш той какъв проблем има, ти много по-лесно ще можеш да му създадеш съдържание, ако говорим за онлайн, което да му продаде продукта ти, без ти реално да правиш sales pitch. Тоест, ти правиш само една презентация на продукта си, която казва: ей, човек, ти имаш този проблем, той ти причинява тази болка, аз имам решение, което може да ти помогне, действай сега. Така че, когато намериш най-големия проблем на твоята таргет група, ти всъщност ще си решиш и твоя най-голям проблем и ще започнеш да продаваш продукта си с лекота. За сега, за това видео, това е всичко, което исках да кажа за намирането на проблема на таргет групата. Ако имате въпроси някакви, пишете ми отдолу в коментар и аз съответно ще се опитам да заснема видео, в което отговарям и на тях. Чао от мен и до скоро!